Здравейте хора, днес ще стъкна малко All Stars. Не знам при вас, обаче при нас е огромна жега. Мисля, че така е в цял свят. Ти дори да седиш на едно място на обяд, се потиш на куче. За това си такова, обаче тя е много по-сладка, докато тази е така, че да седи мазничък хубав къде. Мазничък ами не е такъв. Джемги Бгакип. Шкибиди Расма. Шкибиди Расма. Шкибиди Расма. Издада Сигма. Издада Дага. Издада Дага. Ние в ГТИ непрекъснато пътувахме до Банско с тая. След Банско една спирка още. Добре. И оттам стигна. Ми беше много интересно, много красиво. Но което ме очуди в обратна посока, която се мисли, че е много по-до септември, да стига до това, се оказа още по-красиво. Там като минем с колата, после ми падна шапка. Фантастично. Защото влака, нали, как сме чули, от Ленинград си продължава и нагоре чак до... И на север. Истината е, че тая планина е само за влак, не е за това беше един на връщане, тя защото както е пролет Да ви остави на неделя. въобще, само беше горе към Страдиец, Пуцка да и там се дали, ние го слушаме, съм да чуя, то е шумно не вътре. са направили. И те столици с техния си акцент. Да, не, то не посвети. Ние се разбираме, ама въпросът е, че той не спря да говори. Ти го заговори, аз с него не си Това говоря. хора, Говорихме нещо стана, той седна пред нас, Победа. там нещо за кабелите, добре? най-добрите. Почваме да вдигаме този сезон ранка Трябваше да и се да изпълняваме квестове. Ужас. Спирате така леко. Интересно. Малко бях отворил стари трупчета. Не знам какво да се прави. Събираме за драго. Да се такова, В принцип не исках да остана да се пробвам с пак, тъй като с него съм доста добър, ако мога да кажа. Но с драго никога не съм играл. Неразлични хора. Добре, брат, ние тук играем проталарче. Всички капра чарджове. Ми показва пътя откъде. Easy game. Да отметнем. Нещо, да, абсолютно. Easy peasy lemon squeezy. Даже не знаеш къде ще Ту-ту-ту-ту. къде ще визираш с малки групи и така. Да, да. И организира да че ме тръгнали са от наносите. Остава просто нещо ми няма. Ама истината е, че дори такива Успяха да ходят с линейката до края. Победа. Нещо до това си се закачваме. Там нещо, да. Ще да разпъвам, гледайте. Да, ужас. Game is best. No one can waste. Ай такива места като Костенец, което е на час и половина. Аре, предаса. Епик. С вълшебна лечебна Епик, да. Става. борове. Това По 500 да бъдат така. ножето Добре. на Рила на мен ми действа винаги. Уф. Супер. Въпрос ще ни сърда. На час и половина с твоя белникен сестри. Аре, добре, става. Въобще хиляди неща. 10 такива, това е хубаво. Много е хубаво и просто ние не знаем какво има дори около София. Затова сме се прибирали, защото друго го Аз минали сезон, между другото, просто не снимах. Забравих малко така. Пич. 44 ли още? Ти се не знае. Аз съм най-добър тук сигурно. Не ги събираме. 2, 3, 4.
С Едгар, това е паситата на... Нали каза, че 22 години, 33, ние казахме, Сега че ще рече, вие тази логика май тази година. До 99. Не толкова сложно. Аз също не е много дълго. Бавно сложно. Ние му си го води в Ампария и там си бега вкъщи. Сега Сега двете лети и не живота. прибирам се. Ни казах не горе много повече, защото си сме радирани. Да. С ръчките ни обяснявахме. нещо сте Не е толкова зле тук в Тирана, да си говорим. Не е каквото очаквахме. Абе, по-тихичко. Да не вибирам някъде, защото много вика от хората ми разбират тук. Те горяни ли, горани ли? Горани си. Беше страшно интересно. Падна ми шапката с него. Такива. Да се прибирам от Сърбия. Бати пича, краде ми. Като това да сте го срещали, да не знае точно на къде е това. Какво прави? И на границата спирам. Сърбия-България, нали? Ама вече съм Ребетка, преминал границата. ако то не му Стигам беше българската малко. страна, едни бензиностанции на отдясно. Стигам до туалетната. Аз не знам кога е бил пуснат този сезон. На границата вече едва съм издържал. Бързаш, да. И някакви трима почват да ми говорят нещо на английски, ще ни закараш ли и до София, но викам, бе, тук много да втръскам. Тя тръгвам вратата, затворя, обръщам се към тия деца на каста. Трябва да си купите нещо, иначе не може да... Викам, казвай кода, викам, че глава да викам и ще е по-тежко за всички. И ми издиктуваха някакъв код, набирам там, влизам. Свърших си работата, успокоих се, отивам, викам, бе, сега викам, ще ти купа цигари, нещо. Дриго. Няма проблема, някакви са тия глупости с касова бележка да влезеш. Взех си ги нещата, излизам отвънка, тия ми гледат жално. Щибиди. Такива мръсни, смърдливи. Тата щибидио Сигма. Is that the А те Sigma? бяха точно тия от Сирия бежанците. Не ми писте. Is that the real Sigma? Другия момче, някой каза съм от Франция. Is that the real Sigma? Is that the real Sigma? Ами пътувам. Камин. Викам, каква е бе? Is that the Ама вика, тръгнали сме, пътуваме, да, по пътя. Squid Sigma? Викам по средата. Is that the real Squid Sigma? Добре, викам, я покажете по една лична карта. Is that the real Squid Sigma? Излега лични, там Испания. И Леона направи един кило и... Къде скачате в колата? Видим. Видим къде ще спите. Свързахме се с някакъв българин, за 20 лева ни уредил да спим някъде, вика, на Софийския университет. На Софийския университет трябва да се видим с него, уредил ни за 20 лева да спим някъде. Викам, добре, щом за 20 лева, викам, ще е много Ти тежко. знаеш хостелите, може тук и да. Нямам никой да оставя ги на Софийския, викам, айде, чао, успех. Ето тия страни ти си. Аз това не мога. Ох, това няма... По време на войната. Те бяха не 25 И апостроми... Аз не съм сигурен, че са знаели на къде са тръгнали. Да, това е Въобще гадно. дали са стигнали до там, къде са тръгнали и какво се е случило? Нали, надолу почти никъде няма... Is that the real Squid И се заслушахме Is в that the БНР, real Squid Sigma? някаква жена поканила да говори с някакъв Брат, моите са горе-долу бати славите. 60 годишен, който последвал любовта на живота си в... Пайпър ще скочи. Не спомням какво беше. Но беше мисълта, че жената си взела детето да ходи на почивка. Да, бате, те като ми виждат без F1. И аз съм самички игра с басите славите. И ги срещнал там след не знам какво. И цялото му пътуване. Ако се чува говоренето, да знаете, тук сме се събрали, но аз тук малко реших да подскоча, защото ми е скучно. Пак няма търпение, като се тръгна тук и мога да спя всеки един герой, с който искам да играя. И, например, не си играя сега с някоя легендарка и ще си избирам Леона, Мелади и Шпелади. Това е нокаут. Bounty is gonna be hard.
Те могат да извикват от някъде, като те през Турция не са длъжни на Русия. Да ги гледам на католичка, не съм Без да си умрях малко. сигурен. Според мен са спали някъде, когато окупират Синто, евичай. Да, толкова супера има. Навярно да си имам пари за тиките, да си купуват билети и да бъдат. Предвид, че по Европа си има такива Да, но по Европа да с го правиш, Say, there's mommy, oh, mercy, in birds up to jury, Ми може да спиш на моят диван. Примерно... пускам си дивана да спи. Презът ме пуска с някакви парите. Началото ме пуска с баси си, после ме пуска с бати, славите, брат. Приемаш някакви хора, смисъл си... Това е като този филм, който гледах. На 40 се размениха жилищата. А бяха едната в А това е... Айде да си размениш жилището, го разбирам, примерно, да. тия нашите италиански. Това го правят по-богати хора. Моята Окей, ми само бъде. разменяте си. Ей, аз да изкарам късмет малеко. О, да. Иди, да. Има сайт, който си ги смениш. Make me wanna cry. Make me. Защото Ирина, да речем, отходиха в Англия, някой отива по цяло в Италия. Те отиват ето си някъде, There's Another sick and you buried it up to joy. Тук става въпрос. Say, there's mommy, oh. Дай си супер направо. Another sick and you buried it up to joy. Say, there's mommy, oh. Another sick and you buried it up to joy. Say. Така ще спалим стари дробовете. 100 и 18 джава хора. Имаме 3 стара дропа. Сестра ми, я ми помогни да си отворя стар дроповете. Ей, реал. Знаеш, че си видео? Един път. Аз не отива да си мие. Един път ти каза, бе. Вече каза. Давай. Децата си, смисъл, той нали? Давай. Си асен не... Сега може би се помощи. И хора, нищо хубаво да ви се падна. Сестра ми, аре заедно да Brawl Stars. Аре заедно да Brawl Stars. Аз спомням там, като отидох и излизам. Добре, ще изиграя една игра на ранка. И да носи вътре, защото иначе ще почне още една. Защото искам да си вдигам ранка. Защото миналия сезон въобще не играх. Пич, избраха ми Едгар. И с гадния гаджет. Не, може да отида. О, хора, игра с някакъв пълен дупца с Едгар. И може да не. Да. И го из такова. И губеща да си го яде. Го поглежда ми му казвам. И аз си го Значи сестра ми първо на третата седмица в Русия. И бра, умряхме, загубихме. Свалени килограми, реших, че трябва да си Той е Едгар, не мога да игра. нивото на гнусливост или няма да оцелее. Няма да имаш шанс. От тогава работа се промениха. Ама сега отиде да си Хала. нали? Не, все пак. Но все пак е храна. И... Аз го лапам както се изплюто и си го сдъвкам да сега му показва, че го Хора, имам най-гадния отбор за ранкет. Примерно на моите деца, сега примерно чиниите им могат да доядат. Да. На никой друг не мога да пипна в чинията или някой да ми пипа в чинията. Това е. няма всички чини. Не си изпратих. Дори това не можа да го... Ти вече си едно. В Русия
И карах, като Да, видите. направя, примерно, Ние ще играем ранкет. да направим и всички знаеха, че трябва да се правим сипвам си. И след това всички почнаха да Дули. как го прави, това не е окей. И то всеки. Добре хора, това ще е за днешния епизод.